Уважаеми зрители, ще ви разкрия една тайна. Тя е мое откритие. Има няколко фрази, които всеки мъж мечтае да чуе от своята нежна половинка, от съпругата си. Да речем фразата: добре, миличък, отивай на стриптиз бар. Аз отивам при мама и при тати да берем гроздето за твоята ракия. Или, виж какво, аз вече изкарам достатъчно пари. Няма смисъл да работиш. По-добре се занимай с нещо. Например, научи се да играеш покер. Или, така ме възбуждаш, когато си пиян. Що не ме напиеш? Както и фразата: аз ще изпържа картофки, ще отскоча ти купа биричка, път ти включвай телевизора, защото да не забравиш, започва актьорската вечер с Мариан Бачев, Грази Радков и Виктор Калев! Кой е пръв? Кой е пръв днес? Айде, Благо, ти по край мача България-Италия. Давай ти си. Айде, Благо, здравей. Здрасти. Здравейте. Здрасти, Благо. Уважаеми зрители, това е Благо Джизъса. Винаги обстоятелствен, така да се каже, спокоен. Нали, Благо? Няма ли кажеш здравейте на хората? Кажи здравейте. Добър вечер. Добър вечер, българи газари. Поздравявам ви за равния матч срещу италианците. Ви поздравявам. Много хора ме питат: Благо, ти шо не игра срещу Италия? Между другото, аз искам те питам, бе. Много хубав матч беше. Благо, ти що не игра срещу Италия, бе? Що не игра? Що не игра? Защо не игра срещу Италия? По медицински причини. Защо? Бех при доктора и му викам: боли ме гърба, болят ме коленете, боли ме кръста. Той ми вика: стига си ги носил. Стига си носил националния на гърба си. Свали го, ще ти олекне. Стига. И е прав. Иначе от италианските футболисти аз най-много се възхищавам. Какво? Чакай, че не те чух. Дай пак. Какво? Говори по-високо, моля ти. От италианските футболисти най-много се възхищавам на Пирло. На Пирло, не на Пирло. На Пирло? На Пирло. Аз какво казах? Пирло. Пирло казах. Добре, да не спори. Или Пирло? Пирло. Как е по-правилно? Както щеш, така му вика, няма значение. Едни му викат така, други му викат по друг начин. Пирло... Него му се възхищаваш? Да. Защо? Колко точен пас, колко скъп гел. Значи още си помня как след един мач дойде при мене и ми даде фанелката си. И ми вика: дай ми сега ти твоята. Аз му викам: аз моята вече я дадах, това са само татуировки. Иначе много ме е яд, че Митко Бербатов не се върна в националния отбор. Тебе па що те е яд? Помислете само колко по-красива щеше да е скамейката ни. Ай така седнали, готини, красиви. С Бербо имаме, между другото, много общи спомени. На времето бехме да се татуираме заедно. С кого? С Бербо. С Бербо сте се татуирали заедно? Ходихме си татуираме заедно и трябваше да си избереме нещо. И аз бех лесен. Веднага се спрех на религиозното платно. Платното, между другото, се казваше: Моисей води евреите през пустинята на концерт на Мара Отварачката. Това е била твоята татуировка? Това беше моята. Моисей води евреите през пустинята на концерт на Мара Отварачката. Това цялото платно е тук на гърба. Да. Обаче Бербо... Да. Бербатов като започна, първо вика: искам иероглифи. След малко вика: не, искам дракон. После вика: не, отказвам се от дракона, искам сър Алекс Фергюсън, лазиш на земята и молиш се за прошка.
И накрая се обади на жена си, затвори и вика, всъщност връщаме се на иероглифите. Да. Казах му, Митко, представям си какво ще стане, ако решиш да си избираш нов отбор. И... Няма говориш така, защото аз уважавам много и харесвам Бербатов. Аз го обожавам па този човек. Разбира се, няма говориш, няма да се шегуваш повече с него. Не, повече, ама ние сме си приятели, си шегуваме и той се шегува с мен, аз се шегувам с него, ние с него може да си позволим всичко. Да. Така ли? Така ли? Аз не съм Бербатов, сега, бъде това. Ние с него какво носим на гърба си, както и да е, да. Между другото, вие знаете ли кой спечели най-много трансфера на Бербо? Кой? Самолетните компании. Той ще се смее много на това. Той ще се смее много, и аз се смея. Значи, даже дочух, че са се появили поклонници на Бербатов. Това са пилигрими, които изминават неговия трансферен път и скитат по светите места. Манчестър, Флоренция, Торино, Лондон. Иначе извън футбола аз продължавам да си общувам с Бог. Благодаря ти, Господи. Наскоро Господ ми се яви и ми каза... Кога па на теб Господ се? Миналия ден. Спа си, докато си спа и по едно време, Дедо Боже, ми вика, благо, толкова редко влизаш в игра, че напоследък се чуя дали съществуваш. А в друг разговор аз го попитах и го викам, Господи, аз съм праведен човек, но кажи ми, каква съдба очаква грешниците? И Господ ми отвърна. Зависи, вика, от прегрешенията. Суетните хора отиват в първия кръг на ада, затова споко. Лъжците отиват в третия кръг на ада, прелюбодейците в петия, кръците в седмия, убийците в деветия. А има ли по-лошо от деветия кръг на ада, му викам аз. А Господ вика, некои отиват и в ЦСК. Днеска прекаляваш. Разбираш ли? Първо Бербатов, после ЦСК. Прекаляваш. Аз обичам и ЦСК. Обаче, като отворих темата за ЦСК, се сетих за една друга история. Значи, онзи ден бех на църква и там срещнах Димитър Пенев и му викам, какво правиш тук? Викам, Чичо Митко. Той вика, дойдох да се помоля на онзи с брадата, нали се сещаш? Помолих му се, ЦСКА да се оправи и се разделихме се. И аз застанах пред една икона и казах, Господи, ще изпълниш ли желанието на Димитър Пенев? А Господ ми вика, Благо, ако щеш ми вярвай, нищо не му разбрах. Аре, ти по-спокойно, защото това са някакви реклами. Разбираш ли с тия тук глупости? Разбира се, Славчо. Аз ако искаш директно мога с песни, Животът минава, блаженство и радост, и мили меч. Здравейте, изполайви от мен, благодаря ви. Значи да ви кажа, с този мегамоп в ръка ми минава деня. Понякога и вечерта ми минава. Така, преди да заспя... Честно ти казвам, Слави, напоследък с него си чистя котето. С кое си чистиш котето, бе? С мегамопа в ръка. Си чистя котето, защото много косъм пуска. Значи, няма косъм, няма нищо, като мина с него. Цялата грейвам, да ти кажа, Слави, като почиста котето. След това и направо губерът ми заблестява. Гладък косъм, да ти кажа, Слави. Станах, Слави, много известна и кой ли не вика да му чистим, и вика така, котето да му почисти. Значи чистила съм котето на русата Златка, на черната Златка. Да ти кажа, за това ще ти разкри... Какво? Винаги се притеснявам, кога се приближаваш към мен. Мога като на кърлинг да ти почистиш. Затова сега ще ви... Затова ще ви разкажа една тайна. Значи,
За двете, за русата и за черната Златка. Горе може да са различни, котитата са им еднакви. Даже да ти кажа, Слави, веднъж бяха и двете заедно и чувам от спалнята, искате ли, вика, да си играем на пчелички? Викам си, айде, пак ще падне работа. Как мраза да чистя мед по пода. Но след малко се успокоих, защото Златките попитаха как се играе на пчелички, а мъжа отговори, ще долетите, ще посмучите, ще отлетите. Наскоро пък ма викна Буги Барабата, Славчо. Ох, Буги Барабата. Изгърбих се. Без крака останах. Не знам какво коти гледа вкъщи. Ама в банята му намерих един сифон между космите. Какво да се прави с косми, с косми. Живота мина. Значи чистила се и на много манекенки, значи докато чистих след котито на една от тях, и знаете ли какво ми сподели за ваканцията си? Вика, Лелю Зойке, вика, когато бях на 3 годинки, обичах да тичам гола по плажа. Сега съм на 30 и 2 големи водки винаги ми помагат да се върна в детството. Скоро да ти кажа, Славчо, чистих и в имението. 1000 лева дойдоха. Няма да се гърбя тоя месец. Значи да ти кажа, Славчо, чистих в имението на един богаташ, сега по-трагично го дай. Значи, понеже бях свършила водата, реших да отида да гребна с кофата от минералния басейн, защото в минералната вода има много полезни вещества за кожата, и отивам аз на басейна и гледам 10 млади момчета са прескочили оградата и са къпат в басейна. Тък му така да гребна с кофата, един ми вика, Лелче, не се приближавай до басейна, защото всичките сме чисто голи. Към не са, бойче, дошла съм с тая кофа само да нахраня крокодилите. С хитро живота. Така, понеже съм голяма чистофайница, понякога си патя, значи на един купон избърсах белия прах от масичката. И после изядох повече бой, отколкото Искра Фидосова татарски кюфтета. Наскоро пък чистих в апартамента на Борис Султарис. Я разкажи. И там, да ти кажа, Славчо, намериха и тия гащички. В апартамента на Борис Султарийски? Да. Виж сега, до сега не мога да им се начудя. Значи, и да искаш да се накаш, няма на къде. Кой да задържи бе, Славчо? То като шприц на сладолет. Представих ви Леля Зайка! Добър вечер на всички! Отче на Фарфори! Кажете да го ева. Къде ходиш, отче на Фарфори? По земята грешна да се ева, в главата просто да се ева. Сложете червена точка. Служете да го ева. Че ще почна сега свиите. Отче, искам правилно заради Сем да кажеш, че ти казваш да го ева. Да го ева. С В. Да го ева. Точно така. Защото ме глобяват после. Да ги ева. Кой те глобява да ги ева? Той ми остава от Сем да го ева. Да го ева, да го ева. Да ги ева толкова. Дошъл съм, между другото, да се запиша благоугодния конкурс Разсмей Слави. Да, бе. Искам да се запиша и така за тренирам да го ева. Попитах попадият. Искам да тренирам. Да тренираш за каква? Да те разсмея. Но първо тренирам с попадият. Тренираш с нея. Викам, Булка, искаш да те разсмея? Да. И почвам. Викам, Гуньо, прости, има бемка на оная работа. Тя се смее и ми каза, а искаш да те разплача? От лявата страна му е да го ева. Мами! Пари ми трябва, защото е криза. Значи, никой не влиза вече в църквата и нямам доходи да го ева. В тази тежка криза добре, че и попадията помага. Значи една славена, така, на една литургия гледам, сложила пред църквата някакви билки и ги продава. Кой е това?
Една там жена, не може да спомня. Вика, да, Къде ги е зайче биле, купете си зайче биле. Зайче биле. Биле, да. И една жена да го ева, идва една женица. Вика, каква е тая билка? А тя вика, купи си и дай на мъжа си да го ева, ще стане като заек и намигва. Жената си купува, тръгва, а попадията да ева, вика под носа си, ще почне да се реда до ранки да го ева. Дардонки. Дордонки. Някъде му кажем додоронки. Дърдонка, дърдонка, дърдонка. Значи, все се моля на Господ, викам, Господи, защо съм толкова беден? Аз съм Твой слуга, моля Ти се, ден и нощ живея в бедност, а има толкова безбожници, какви къщи и вили построиха и живеят разкошна гоява. Защо така, Господи? А той ми вика, защото не ми досаждат бедата. Значи, ние за малко живнахме, когато пуснахме така безплатен Wi-Fi и интернет в църквата да го ева. Значи идват младежи в 3 часа посред нощ да си проверяват Фейсбука, да подсъкат на иконите такива и така минава вечерта. Значи гледам... Кого да подсъкат? На иконите да подсъкат. Малко и във Фейсбук. Така се издържаме, няма пари. Ония ден, Лелю Койки... Иконките, бе, на иконите. На иконите, да. Значи ония ден, Слави, гледаме един... Пуснали сте Wi-Fi? Wi-Fi в църквата имаме, Wi-Fi. Безплатен Wi-Fi. Безплатен Wi-Fi. Каква ви е паролата? Паролата ни е... Добре, няма значение. Мръсна е. Няма да я казвам. Да го ема точки. Няма да е. Значи, ония ден дойде един. Ония ден, значи, дойде един. Ти няма да участваш на Разсмей Слави. Няма да участвам. Няма да участваш. Аз съм грешник. Грешно Няма да момче участваш съм аз. никой, Грешно да да се ева. Грешно. Да. Значи, ония ден влиза един и гледам, влезна и духа всички свещички. Викам, какво правиш, Кой бе, ги духа, Сърсемино? бе? Ме некъв дойде, не му знам, ни име, ни нищо. И духа, викам, какво правиш, бе, тава и тава, тава, бе? Моля, че какво правиш тук, бе, тава и тава, просто на тава. И той вика, не, моля ти се, вика, моля ти се, вика, не дей, имам рожден ден. Боже! Той затова дошъл да тук. Прости хора, бе, Слави, бе, прости, не съм ни като лаза, така че. Значи, ония ден пък една вдовица беше дошла ме попита. Къде вика, в църква? В църквата, вдовица, така весела, хубава жена. Веселата вдовица. Веселата вдовица дойде весела. И вика, колко ще струва едно опело? Вика ми да го ева, ако запалим 200 свещи, ще струва 500 лева. Какво? Ако запалим, вика, 200 свещи на Ти викаш на нея. да, ще струва Запалим 200 свещи, струва 500 лева. Вика, ако запалиме 20 свещи, ще е 50 лева. Да. А тя вика, дядо Попе, може ли така да запалим само една? Вика, може. Ма да, няма да е така толкова празнично. Се намина тефтино да ги ева и тази голема работа. Значи искам да ви кажа, кризата не е само при мен. Наскоро ми се оплака един митрополит. Вика, какъв е този свят? 3 години вече събирам пожертвования за нова църква и все ми стига, вика, само за Линкълн. Какво нещо? Един ден идва един мирянин и ми пита, мирянин, хубав чека, отче, ще може ли да направим опела на котката ми? Какво да направим? Опела на котката. На котката. Умрела котенца, скръстила лапички, гадна. Трагедия. Много ми е мъчно като умре животно. Виж, човек като умре, се радвам. Кажи. Ма животно отиде ли се Славчо, се спуква му древ. Викам, може ли да направим опело на котката? Викам, не може, марш тука. Ей, там, вика, имаме една частна църква, там мога да ти правят опело. А той ми пита, човека вика, бе, 5000 лева, дали ще ми стигнат според вас, за да му направят опело? Вика му, влизай вътре. Що не каза веднага, че котката е кръстена, бе, Сърсемино? Влизай вътре. Значи, споделих един ден пред тъщата за проблемите ми. Аз имам проблеми. И тя влезе в положение и вика на Фарфорий. Като умра, не искам погребение. Тя от начало. Какво каза тя? Моля? Тя какво каза тя? Тъщата? Да, тъщата. Има ли значение? Тъщата, да. Вика на Фарфорий. Като умра, вика, не искам ни погребение, ни опело. Искам така, вика, да ме изгорите и пепелта да разпръснете ей тук на двора на къщата. Викам, не дей така, бе, майко, ще духне вятър и айде пак си в хола. Не дей така, да бе. Къде да лечи? Може ли да се излагате така? Дей така, ще се такова да го е. Смейте се. Тъжно е, но аз трябва да пестя от всички да го е. Ето вчера един полицай ме спря, искаше да ме глуби. Вика, отче, вие сте пил. Кажете, вика, какво пихте? Викам, не е вярно, бе, чадо, грешиш, само вода съм пил. Вика, защо ме решиш на вино? Попита ме той. Аз дигнах така взор към небесата и казах, Господи,
Пак ли превърна водата във вино? Това е да го ева. Само една вяра ми остана. Преди да лягаме, така се моля всяка вечер. Господи, въздигни ме и ме напътствай. Господи, въздигни ме и ме напътствай. А попадията да го ева до мене се моли, вика, Господи, ти само го въздигни, аз ще го напътствам с ръка. Мариян Бачев, Виктор Галев и Краси Радков!